Преди тук да седне Румен Георгиев, говорител на прокурорската колегия във Висшия съдебен съвет, нека чуем какво казва Лозан Панов по повод избора на нови членове на Висшия съдебен съвет. Ясно е, че ще има избори за Висшия съдебен съвет, ще бъдат избрани магистрати. Въпросът е как това се случва, дали става прозрачно и публично, защото едно е да бъде публично, друго е да бъде прозрачно, да се знае по какъв механизъм съдиите номинират своите кандидати. Как да обезпечим нормалното гласуване, ако административни, които се намесва в този процес и се опитва да манипулира този процес. Разбирате ли, ако ще правиме костинбродски сценарий за избор на Висшия съдебен съвет, казвам ви, това не бива да се допуска. Защото това е съдебната номенклатура, която се опитва да запази своите позиции. Ето сега продължаваме с Румен Георгиев, говорител на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Здравейте. Прокурорската колегия е невинна. Невинна ли? Две бележки предварително. И баща е невинна? И в това качество просто съм председател на една комисия, всеки от която от членовете и те са шестима, но това са пет дами. Така че аз... Имаш ли идея да говори тук за честа на пагона? Не става въпрос, още нямаме пагони. Но хубаво е, че сте си сменили снимката. Това е шестия състав на съвета, но направо ще сложите осмия. Защото пък аз съм убеден, че избора е предстоящ и най-сетне ще свърши нашия мандат. Ще ви олекне ли? Ще говорим за това, но как ще се почувствате, като ви свърши мандат? Ими, вие виждате, че ставаме център на... Ама голям център са от години. Не. Никой от нас не го е предизвика и вервайте ми, както викаше. Искам да почна от края на Христо. От края на Христо или от края на Панов, който говори за костинбродски сценарий при избора. Това също не знам. Давайте. Но вие отговаряте за тази софтуерна система, да кажем на нашите зрители, нали така? В някаква степен имате ангажимент към нея, конкретно от Висшия. Господин Иванов ме подсети за другата инфарктна история, която трябва няколко месеца. Какво стана там? Висшия съдебен съвет под такъв натиск беше принуден да промени проект с европари, които щяха да дойдат, за да се направи системата за избор. За какъв избор? На какво? Забави се за за случайен избор на докладчици по дела. Говорите за историята за градския съд. Първото обвинение за 3-годишното протакане. С това се забави проекта за електронно правосъдие с една година, след което се дадаха 4 пъти повече пари, отколкото беше предвидено по европейския проект за създаване на отделно от общото нещо за такъв софтуер, който и до ден днешен също не е това, което искаме. Искам само веднага да ви кажа няколко прости неща. Казвайте. Аз не съм тук като политик и не съм направил заявка да спасим България. Второ, не продаваме никаква електронна система. Коя е по-добра, коя е лоша. Бързам да започна с това. Защото избора, дали ще се гласува с хартиена бюлетина или по електронен път, не е наш, на мене и на вас, или на уважаемите колеги. Избора е на българските магистрати. Системата, как ще се гласува, преценката е на съдии, прокурори и следователи, които са достатъчно интелигентни, за да направят своя избор. И аз ще ви кажа числата, кои са направили този избор към днешна дата. С право на глас 444 следователи, 365 ще гласуват дистанционно, 82%. 1505 прокурори, 1379 са заявили електронно. Че искат електронно гласуване. 92%. Срока за подаване на декларации на съдиите изтича утре. Но към този момент от 2237 съдии, 1370 или 61 цяло и нещо. Те са най-колебливи обаче. От съдиите. При тях има те са просто трети в изборния процес. Така. Са избрали да гласуват по този начин. Не. Магистратите искат да гласуват електронно. Това е обобщението от цифрите, нали, господин Георгиев? Не е и в това важното. Този избор е важен, защото няма на 5 души един човек да е представител, а като не се яви да стане един делегат на 10 души или на 20 души, а всеки
ще има своя глас. Това се нарича пряко гласуване. Прякото гласуване, прекия вод е невъзможен да се съберат всички магистрати на едно място в София или където иде, в определено време, то обикновено са 48 часа. Така. Съгласно процедурата. По простата причина, че има хора, които са дежурни, има хора, които гледат болни деца и родители, има хора, които са в командировка и така нататък. Следователно, не е достатъчно само да се обяви прекия избор като принцип, за да има широка представителност и колегията да избере най-добрите си представители, а тя трябва и да се осигури. Прекия електронен избор е средството, с което това да стане. И трябва да ви кажа, че от 2006 година още то е обещано. И в Европа, и навсякъде. 2007 година не можа да стане, а нашия съвет, това беше една от основните му задачи, поставена от законодателя през 2012 година, беше длъжен да организира началото на електронното правосъдие, в частност това, което имаме в момента. Но до тук няма никакъв проблем между вас и опонентите ви в случая Иванов или няма значение кой. Всичко е наред. Аз значи, трябва нямам, да има. Нямам опоненти. Скъпа госпожо, аз нито съм на политическата сцена, за да се споря с Христо Иванов, кой да спаси България, нито споря с този младеж, който е, инженер. Софтуерен инженер. Много хубаво е. Да, въпросът е в следното. В следното, абсолютно. Че няма да се случи това, което предупреждаваш. На нашия сайт са качени заключенията на независими експерти от миналата година още, защото ние говорим за 3-годишен период, в който е създаден закона, в който са приети правилата за избора, в който е доработена системата, в който системата е подложена на независим одит. От двама специалисти, четел, да. И двамата специалисти, важното е изречението. Кое изречение? Електронният избор с тази система е по-сигурен от избора с хартиена бюлетина. Ако тръгнем да си говорим сега и твърдите, че не мога теория да на конспирацията, и слушайте, за една минутка, секунда. Може ли лошия член на избирателна комисия да добави една човка в хартиената ви бюлетина и да я направи недействителна? Може. Може ли члена на избирателната комисия да направи подмяна на вашия вод? Гледала съм го по телевизията. Така. При електронния вод опасността за това нещо е в хиляди пъти по-малка. Кой да манипулира машината? Когато в машината остават следи, запис на всичко, което става по време на изборния процес. Това е въпросът дали се случва, защото господин Божанов казва, не остават следи. Това е проблема. Вие гарантирате ли, че остават следи и може да бъде проверено? Скъпа наистина? Госпожо, има хора, които харесват Дечко Узунов или академик Светлин Русев. Други художници си ви казват, те са занаятчии. Аз съм добрия художник. Журналисти си ви казват, как водите това предаване? Аз как бих го водила? Това е, ние говорим сега за вкусове. Тази система била ефтина и така нататък. А за сигурност не, да говорим, да, сигурност на спирачките. Добре, когато вие си купувате Митсубиши, примерно, или Фолксваген, да не стане позициониране. Няма значение. И ви казват, да купи си Ферари, сега. Той има още по-хубави спирачки, купи си болид. Въпросът е, какво ще правите с тази кола, какви са вашите възможности и това е много по-важно, отколкото да влизаме в техническия спор. Чия система е най-добра? Ние не сме Американската академия да каже, че най-добрият филм за всички времена е Кръстника на Френсис Форд Копола с и край. И това да бъде оспорено от индуси и така. На нас ни трябва да изпълним закона. И в един 4-годишен период... Това е безспорното. Ми, ще ви кажа няколко важни цифри и ще ви отговоря на всичко. Добре, давайте и важните цифри. Тази система е въведена с 5 решения на пленума на Висшия съдебен съвет. Първото от тях е през ноември 2015 година. Когато е прият единния портал, част от която е тази система. От 1 декември миналата година със същото решение има Висшия съдебен съвет след дълга работа е приел, че тя гарантира тайната на гласуването и свободното волеизявление. После има купища решения. Ма тези са прекрасни нещо решения. Повече. Вие тези решения не ги оспорват. Тези решения никой се не ги оспорват. Базират на експертиза, на реална експертиза. След това се прави
пробно електронно гласуване, в което пак една от организациите призова да не се участва. Сложихме имената на истински хора, за да има избирателна активност. Тя беше отлична. По това време експерти наблюдаваха как работи системата и дадаха своите заключения. Процедурата, която в момента изтича, госпожо, започна през месец януари 2017 година. В февруари месец започна процедурата по отношение на следователите и тя вече е в края. В момента, когато се казва, има тук едни лоши номенклатури, които си издигат свои хора, аз щях да го помоля колегата Иванов да каже, кои от 28-те кандидати за избор от съдийската квота са лошите номенклатури? Кои от 12-те кандидати от прокурорската квота са лоши или са свързани с някои? Защото не могат да се хвърлят така обвинения срещу живи хора. Това просто е недопустимо. В България, разбира се, може би е честа практика. Аз не си спомням за хора, които да са си тръгнали, неоплюти. Ние сме просто, имаме тази национална черта. Но какво се предлага? Напълно неизпълними неща. Не. Един одит, един отворен код. Това чух до сега. Скъпо момиче, отворения код е... отворен код, одит, всичко това е направено. Кодовете на една система не трябва да се отварят. Особено по време на избори. Вчера правихме едно съвещание с експерти и на сектора компютърни престъпления, защото ние, за разлика от политиците, се вълнуваме от това, което трябва. Правили сме специална оценка на риска с оглед хакерските атаки. С оглед на всичко, което става, защото ние работим с чувство за отговорност. Риска е оценен, ние сме предприели неща, които, разбира се, аз няма да седна да ги разправям наляво и надясно. Елате, хакери, да видим, защото има и хора, които ще кажат, толкова ли си пък добър, аз ще видиш сега какво ще стане, защото пострадаха системи в Англия, в Германия, в Штатите. WikiLeaks публикува, така че да кажеш, че някаква система е 100% сигурно, това може да го каже само... Да, но може да се каже, че една система е по-сигурна, по-пълно сигурна от друга, по процентно отношение. Сега, на 16 май 2017 година, посред изборния процес, гласувайте, братя, с хартиени бюлетини, какво се цели? Хората, които обективно не могат да дойдат за да гласуват, ще бъдат лишени от правото на глас. Защо? Защото някой има съмнения, защото някой иска да прави нещо друго, защото някой си... Защо да бъдат лишени от правото си на глас хората, които не могат да дойдат тука и да седат 48 часа една събота и неделя и втора събота и неделя? Кой да манипулира вота? Кой да манипулира вота? Администрацията на Висшия съдебен съвет, която се състои от съвсем почтени и добросъвестни хора, примерно, които ще работят, давам ви един, мила давам госпожо, ви един отговор, възможно, които ще работят 6 последователни съботи и недели, без почивка. Защо трябва да се хвърля такова обвинение върху тия хора, които ще работят 6 седмици, двата почивни дни и понеделник пак са на работа? Защо? Искам да ви кажа и още една хубава цифра. Носа си такива листа, които вече да не помня. Добре, нещо, може ли? Само една секунда, защото става дума и за пари. И ще ви кажа за колко пари става дума, извадил съм си. Системата се използва за втори път в България. Първия път беше на 14 и 21 януари, когато прокурорската квота беше допълнена с господин Розалин Трендафилов на местото на починалия Камен Ситилов. Същата система. Тогава, ако беше общо събрание със същата система, друга просто няма. Така. План сметката за разходите за това събиране на прокурорите в двете съботни дни беше 464 925 лева. Или може да го закръглим на 465 000 лева. Половин милион. Почти без нещо. Разходите, които се осъществиха на практика, бяха 52 000. Значи, разликата е 400 и нещо хиляди. Тази система и тази цифра надхвърля многократно
разходите за тази система. Да ви кажа ли сега какви са цифрите за закона, за избора, който следва? Сега следва избор за подмяна, естествено, на съвета и числото, което е 1 милион 352 560 лева. Защото Висшия съдебен съвет е длъжен да осигури организацията и да финансира избора. Така. Когато говорим за наистина важен избор, парите не са толкова важни. Но вие ми кажете, защо? За да рекламираме една или друга система. Аз четах на колегата в блога, той много харесва една естонска система. Ми тая естонска система е напълно оплюта в един американски клип. Ако вие, госпожо, ми намерите една система в света, която да е напълно безспорна сред всички IT специалисти, вервайте ми, ще искам да я въведем. Но тя не съществува. Просто добре, не само съществува. Нещо да попитам, моля ви. А понеже това, което казахте, е изключително убедително, а съвсем сериозно го казвам. Само, че така или иначе има едни хора, които смятат, че все пак има някакъв пробив, че не оставят следи, че може да се случи някаква манипулация. Може да са малко, но има такива хора. Въпросът е, не бихте ли допуснали някакъв друг одит? Все пак, за да се разсее това усещане, че може пък да бъде манипулиран състава на един от най-важните органи в страната. Скъпа госпожо, има хора разни, наистина. Сега, те дори почнаха вече да ми се подиграват електрическото гласуване, някой ги е страх от ток. Аз не мога да убеда цялото население в каквото идея. И това не е моята цел. Аз не рекламирам тази система. Нали разбирате? Разбирам ви. Аз просто съм един от хората, които са си свършили работата, съобразно закона, и тази система е факт. Голяма част от нашите опоненти не са направили нищо. Нищо. Нито една система, нито една реорганизация и така. Те седат, гледат отстрани и намират мана. Това е нещо лесно. Това е нещо просто. Няма нещо на този свят, което да не може да бъде оплюто, опровергава и така. Но ако има хора, които не харесват, примерно, електронните карти и обичат само кеш, защото там може да стане нещо, там има опасност и може да ти глътне картата, може... Трябва ли аз сега да сядам, да ги убеждавам да правят нещо? Аз нямам просто никакъв интерес. Както и в този случай, ние в момента не говорим казвате, за... Вие казвате, няма да се занимаваме с това да правим допълнителен одит. Госпожо, имаше 3 години, в които това е обсъждано. Ако имате някакви късно часове... Късно е ли бе за китка? Не, моля ви се. Всеки въпрос... Значи, разбрах, че господин Иванов пак ще пише. Всяко едно нещо, което постъпи в съвета, ще бъде разгледано, ще има отговор. В уеб-страницата на Висшия съдебен съвет са сложени всички въпроси и всички отговори. Някои се дублират. Това не е по наша вина. Има хора, които питат. Колко е 2,2? 4. А колко е 2,2? 4. Колко е 2,2? 4. Те ще питат 1000 пъти. Докато 1000 пъти ще бъде отговор. Че е 5... Не. За Бога. Въпросът е в друго. Цялата процедура с хартията, на която също може някой нещо да манипулира. Нали така? Убедихме се. И с по-сигурната система за електронно гласуване, по-сигурната от хартияната, в крайна сметка тя е разписана в закона. Хората, които участват в избора, пасивно избираните, да, те имат право и на съдебно обжалване. Процедурата в момента не може да бъде упрекната в нищо и аз много се надявам, че когато дойде 8-я състав на съвета и вече нашето дежурство свърши, съдебната система ще бъде оставена за мира, за малко, от крайна политизация, от това конфронтиране, от това пречене, буквално. Защото край. Аз гледах, извинявайте за края, но в крайна сметка ние не сме за 2 дни хора. Това са хора с много голям професионален опит и не може да се хвърлят обвинения и така с нищо, да се водят експерти. Обаче не ще дойдете пак преди да ви свърши дежурството. Еми, те останаха 4 месеца. Дано да няма такива поводи. Елате пак. Ще ви поканя. Благодаря ви за този разговор. Вижте какво следва.